Hello, it's me. Аз съм Сана. Аз съм Цвети. И днес сме в кухнята на Цвети и тя ще ни направи пица Маргарита. от скрач, което Да. означава тестото също ще го правим с нея. Точно така. Както всички знаем, Цвети от лицата на града. Да. Освен това тя е много добра в готвенето, снимането, диджействането и всичко. Мултиталантлива, адски красива и всички такива неща. Така че да започваме. Айде. Ready, steady, go. Добре, значи аз колкото знам започваме с брашното. Точно Може ли да така. кажеш малко повече какво брашно си избрала? Бял брашно, съвсем нормално, универсално, класическо, което се минава през сито 3 пъти. Това е кашкавал, ниско маслен в случая, не е пълномаслен, но пък моцарелата е пълномаслена, за да може да компенсираме басилика от градината. Ей, това е Доматен сос, който понякога си правя сама, но този път не съм си го направила сама, но го правя с червено вино, чесън, домати и риган. Тоест абсолютно класически сос италиански. За пица, да. Вау! И моцарела. Това е моцарела, точно така. Като класическа И пълномаслена най-важното моцарела. нещо за пицата е маята. В случая Да. използвам суха мая, ето е тук. Да, и мая. И зехтин. Зехтин. Да, на нашите приятели от Аристон. Добре. Той е гръцки, от остров Закинтос, много е хубав. Значи това е само това съставките. Да, Сега много ще е просто, много е бързо. бъркаме. Започваме. Маята се бърка с захар и с сол, за да може да шупне добре. Много е важно водата да е хладка, да не е прекалено топла или прекалено студена, за да може да не убиваме дрожжите на маята и да стане едно хубаво пухкаво тесто. Ей! Ще го напухкаме. Да. Добре. Сега правим кладенче. Да, Изсипваме маята в брашното, което вече е пресиято. да. След което слагаме зехтина. Тук. Така. И започваме да месим с ръце. Като е хубаво да се сложи и вода през цялото време. Ти може да ми асистираш и да ми налиеш вода. Всичкото го сипи. Всичко. А, не. Стига. Аз не видях колко много има. Има много. Знаеш ли аз как правя тесто за пица? Но ти сигурно ще ми се скараш. Как? Аз имам един KitchenAid. Слагам си абсолютно всички съставки вътре Няма лошо. едновременно и го пускам да върти. Няма лошо, ние имаме хлебопекарна и понякога съм го правила това нещо друго. На ръка е най-добре, защото е хубаво тестото да бъде усетено от живата енергия на човека. И да предадеш любов. Да, защото дрожжите са живи и самото тесто е живо като теб. Така, сега, като направим хубаво лепкаво тесто, доноси брашното, Сана. Поливаш брашно на барплота, за да го доумесим на барплота. Малко ли е или много? Още. Така, сега. Трябва да го умесим хубаво. Аз съм асистент. Най-хубавото тесто за пица става, когато бухналото тесто, вече в тасалото, е преседяло една вечер в хладилник. Тогава става много еластично и много живо. А нашето сега колко ще го преседяваме? Ами, зависи колко е топло от атмосферното налягане. Шегувам се. Зависи колко е топло наистина. От атмосферното налягане не зависи. Трябва да бухне да си удвои 2 пъти обема. Когато удвои 2 пъти обема, е готово. Добре. Значи към 2 часа или? Ами, не. 40 минути. 40 минути. То бързо. Между другото, много съм впечатлена. Аз, как да кажа, така, KitchenAid. Слагам всичко вътре. Може да го блъскате, ако искате така. Много. Да, аз така правя козунак и го блъскам 40 пъти. И то става по-пухкаво. Да. Сега, това хубаво нещо. Го оставяме в купата и го покриваме с една кърпа и го оставяме на тъмно и сравнително топло местенце, за да бухне. Добре, действам. Добре. Това е вече готовото бухнало тесто, което ще направим на пица. В случай ще станат 2 пици. Супер! Да. И него също си го размесваме енергично. Ти, между другото, си супер енергична, динамична и пълна с енергия. Нищо чудно, че правиш толкова много неща и мултитаскваш като някаква супер... Делим го на 2. Добре, и понеже... сега няма да го разточвам на ръка. Ще Да. го разточа с бутилка, понеже нямаме точилка. Може да се разточи с абсолютно всичко, като подръчен материал. Чат и си готов. Да. Така, сега това, което трябва да направиш, ти е да вземеш тавата, която Добре. не е много скъпа, защото... Тази ли? Да. Тавата Защото от баба. една. И да сложим зехтинче по нея, който ти можеш да размазаш с ръце. Добре. Аз се размазвам. Ти... какво беше твоето занимание? Фурия. Твоето беше по-важно от моето, но...
моето не е за пренебрегване. Разточваме е супер тънко, понеже аз не обичам тънка пица, иначе който обича дебела пица, не е проблем. Много е важно фурната да бъде на максимална температура заедно с вентилатора, ако това е позволено от техниката, тъй като вентилатора допълнително дига градусите и прави топлината повече. А пицата трябва да бъде изпечена, все пак най-хубавите пици са на пещ, трябва да бъде на много висока температура, на подготвена фурна, за да може да не бухне и да не стане милинка. Милинка! Например. Ще милинките са вкусни. Така е. Но това, което казваш, е италианска пица. Аз до сама май съм правила не такива, като твоите професионални, ами... Така, може да направим бордче, което се прави последния начин, аз така си го правя. Ако борда не се образува сам, в случая не се образува сам, след което мажем с доматения сос, който... Искаш ли лъжичка? Не, с пръсти е най-добре. Но ме кефи как всичко в италианското готвене е ръце. Хубаво е да се слагат, да потупвате така, за да може да се разпредели самия доматен сос върху пицата. Водупчици. Така, една лъжичка може само за да го пресипаш, защото си да бъркам вътре с... Да, ще е малко... слапата. Да. Така. О, уникално изглежда. Първо слагам кашкавала на маргаритата, защото искам да се запече хубаво нашата пица, след което да сложим моцарелата, за да може да не се разтече, а да остане на прекрасни бели формички. Прекрасни бели, да, парченца. Парченца, точно така. Да. Сега, това прекрасно нещо махаме брашното. Е готово да влезе във фурната, ако фурната е достигнала градусите, които ние търсим. И сега подреждаме моцарелата. Подреждаме по красота някакси. Ох, колко хубаво изглежда. И ще сложим ли пак вътре? Да. А босилика го слагаме като изпечем? Да, защото той е много чувствителен на аромат. И по принцип подправките се слагат накрая при готвенето, свежите, пресни, защото ароматът им е много по-деликатен от този на сухите подправки. Между другото, уникално изглежда, уникално мирише, нямам търпение да я пробвам. Дай малко снимки да направим. Айде. Ако това видео ти е харесало, ако искаш да направиш рецептата на Цвети за домашна пица from scratch, което означава правиш си сам тестото, италиански стил и следваш нейните съвети, моля те, абонирай се за моят канал, харесай това видео, следвай Цвети в социалните мрежи Instagram и Facebook. Не пиши странни съобщения. Видяхме и преди малко съобщенията, много са гадни. Не дейте да пишете някакви неща от сорта на... Не дейте нищо да ми пишете, но... Не дейте нищо. Да. Но ще ви готвя. Да. Много ще ви готви И обичайте Сана. Да, обичайте ме, много съм сладка. Защото е прекрасно. И аз много обичам. Качвам ново видео. Качвам ново видео всяка неделя точно в 12 часа. Така че след тази неделя, когато качих това видео с Цвети, следващата неделя, точно в 12 часа, ще се видим отново. Супер! Чао! Много е вкусна. Цвети пицата е много вкусна. Ей! О май гот! Цвети! Какво? Не мога да го закувам. Много е чизи, чакаш ти дам на... Махна го! Всяка неделя 12 часа, всяка неделя 12 часа, всяка неделя 12 часа, всяка неделя 12 часа, всяка неделя